si pokazala je... E to da je sramota. E, vero ne sramotama, ama ku istim ti... Ne si. Samali se... A? Samali se... Ne, ne tam da čak. Da. Ne, moh se gotov. Da. Imao još ošte dva dana da, da nasipame, za da možda go dignjeme toj kada je. Aha. I kraj. Bravo. I, a do pa asfaltira. A? Do asfaltira, da. To pošti dva i do je gotov. Da. Vrvi rabot se vrvi. Ама много закъснехме пак. Е, кога трябва да приключите? До края на месеца, ама както бъде. До края на месеца? Ма викаш, няма да стане. А то мост трябваше да го направим още от април месец да почнем да го правим. Април месец започнете да го правите? Трябваше да го почваме да го правим. Аха. Ама след... Така стана, че... че няма какво да го направим. Чакахме да додат майстори и така нататък и закъснехме. Ага. Иначе до сега бъхме свършили отдавна смърт. Е. Айде, свърши си работа. Мерси се пак. Моля, айде. Ще си видим пак. Да.